Да я слушат, добре. Сега, бъдещето на района е в ръцете. Сигурно вярвам, че ще направите всичко необходимо да го изберем. Това е Мартин Златев. С него имаме едно така достоинство, че и да духа не може да ни измести. Вятъра. Това момче, това вече не е момче, да е 50 годишен, и техникум е завършил, и магистър е по радиоелектроника, много работи знае, но аз го познавам от Аспарухов, като работи по интернет и прочее. Моето лично мнение, ще трябва да му дадем кораж, трябва да дадем карбланш, да го подкрепим всички на изборите, а пък като гледам, тук щях да кажа на другаря Коцанов, но той беше убеден, че е така, че ние Аспарухово тук сме повече, отколкото бяха центъра на общината. Да, па ако бяха тук го направили, между прочим, ние го правихме един път, помните ли, в парка? Даже два пъти. Колко народ? Така се ми знамето. Да се види знамето на Бог. Да. Много ме рада, че и винаги какво съм казвал, защо казвам мили хора, защото за толкова години сте ми много мили, и второ, Аспарухово са много скромни, любещи, гостоприемен народ сте. Така да продължим и вашата любов да я принесем на Златев и той да работи здраво. Няма да му казвам, той сигурно програма имаме, да не се изхвърля много с програмата, защото пари ще трябва първо. Но за двата канала, първи и втори, обязателно. Така че всичко, което и което има по областноснабдяването, имаме още работи. Много работи има. Но има ли съдружие и сплотеност, всичко ще бъде свършено. Илия да му кажем, дръж се, ако ще кажем. Здравейте на всички. Искам да застана тук отпред, да ме виждат, тъй като останаха хората от Царе. Виждате ли ме от Царе? Вие ме познавате. Здравейте, скъпи съкварталци. Тук сме пред читалището, една светиня, която е събирала всичко, което е човешкото в Аспаруховци. Място, където имаме желанието да изразим желанието за промяна. За промяна, която господин Караденчев, който ме представи, направи така, че остави нашия квартал в цветощо състояние, но последните 4 години Аспарухово затъна. Затова считам, че след тези облаци, които са виснали над нас, ние чакаме дъжда от бюлетини, с които да измием мръсотията, която ни наложиха 4 години да търпим в нашия красив дом Аспарухово. Знаете ли, че и сега кметската управа в 12 без 5 създава конкурси, с които иска да назначи на отговорни постове в общината свои хора с цел да бламират дейността на новия кмет. Амбициите, желанието и хъса на новия кмет да се справи с проблемите, които те не се справиха. Това е така. Желаете ли такива назначения? Не. Желаете ли шуробаджанашката мафия да не управлява, да не казва как да бъдат нещата? Желаете ли го това? Аз преди време пуснах в социалните медии едно писмо до противниците, които ме обвиняват, за желание да се обединим, да направим екип. Екип, който да мачка всички, които са против възхода на Аспарухово. Екип от професионалисти, доказали си в своята област. Това ли искаме ние? Това искаме, да, за да може, когато отидете в администрацията, тя да работи за вас. А не да се крият, да ви скриват дописките и всичко останало. Аспарухово е чудесен квартал.
но Аспарухово обезлюдява. Виждате го. Хората заминават по чужбина, колкото и да им е трудно там да си изкарат прехраната. Защо е така? Защото няма място за отдих, парка е сив, няма едно цвете. А аз в моята програма, която първи изложих, в моята платформа, която първи изложих през всички, в първия ден на предизборната си кампания съм заложил, че ще отговоря пред всички вас и ще се боря с желание и хъс да можем да направим такъв квартал, който до година на празника на Варна да бъде част от празничната програма на Цвет на Варна. Това мисля, че можем да го постигнем всички заедно. Така че, уважаеми скъпи приятели, кой съм аз? Аз съм част от вас. От 35 години съм в Аспарухово. Тук е семейството ми, тук е къщата ми, тук са децата ми. Тук са приятелите, с които празнуваме. Тук е бизнеса ми и инвестициите, които правя в него. Така че аз знам, след 4 години, ако променят закона или стане каквото и да е, аз пак трябва да отида в кварталния магазин и да си купя хляб с гордо вдигната глава и гледайки хората право в очите. И за това искам да завърша със следното. Заедно с вас можем да направим всичко така, че да постигнем успеха на Аспарухово. Гласувайте, моля ви, за мен с бюлетина номер 14.